Днес е 7-та годишнина на този канал. Преди точно 7 години на тази дата, 27 ноември, аз реших да си направя този YouTube канал. Да, ако YouTube каналът ми беше дете, сега щеше да е в първи клас. Татко, обичам те. Реално нямаше да съм добър родител, особено тази година не съм му обръщал достатъчно внимание. Ненавиждам те с цялата си душа. Отивам на училище, защото съществуването ми тук е мачно и безсмислено и никой не ме разбира. Кай, не тръгвай, забави си обяда. Но все едно, това не е толкова важно. Това, което е важно, е това, което съм постигнал. Не само аз, нали, някакси не съм само аз отговорен за това. Всичките 284 човека, които са се абонирали за този канал. Година 0, 2016. Да, просто си направих канала. Просто реших да си направя YouTube канал, нали, за да мога да гледам YouTube видеа. Предполагам. Година 1, 2017. Да, тук нещата стават по-интересни, защото тук реално започнах да правя видеа. Започнах с траш гейминг видеа. Постепенно започнах да правя видеа с приятели и такива неща. 2018, краят на моята гейминг ера. И започнах да правя някакви такива видеа, в които просто говоря с камерата и правя очен контакт с зрителите. Просто си казах, добре, чакай малко, за какво ми е да правя такива видеа? Не се чувствам удовлетворен от цялото това нещо. Да не започвам да правя някакви по-интересни видеа. И интересни бяха. Правих едно видео за BTS, което просто реагирам на BTS. Направих и видео за което се казва Пъпеш. Не ме съдете, буквално това е малка грешка, която не би се повторила. 2018 като цяло беше годината, в която започнах да правя такива видеа и си създадох собствена ниша, един вид измежду малките канали. 2019 качеството на видеята се увеличи, започнах да правя повече скетчове, повече такива неща. 2019 беше много добра година за моя канал. Това беше годината, в която стигнах до 200 абоната. Голямо развитие имаше моя канал през тази година и като цяло беше много забавно. 2020 беше годината, в която просто някакси реших да се ребрандна. Малкия аз просто беше много несигурен в себе си, не искаше да го съдят за видеята, които правя. 2020 реших да започна да правя миши видеа. Не аз на камера, а просто някакви различни неща, които се виждат. Абе да, сещате се. 2021 някакси се опитах да се върна към стария ми контент, обаче някакси да го направя по-добре от преди. Пак имах Identity Crisis, просто реших да се премести на друг The Best Motive канал. В крайна сметка, пак се върнах в този канал. 2022 и 2023. Сега предполагам се опитах да направя нещо различно. Някакси да се върна пак към контента от 2019 и 2021 и да го направя по-добре. Просто се опитвам да експериментирам, да видя какво ми харесва да правя. И да, предполагам, това е от това видео. Стана ми топло. Нали знаеш, че на тъпите ти фенове не им пука за тъпите ти видеа? Показа? Никой не говори на феновете ми така. Да. Забрави си обяда.